Той победи Марек с 0-3 в матч от тази група. В петата минута след центриране от корнер за Марек в наказателното поле защитата на Берон не успя да се справи. Топката попада в Ено Кръстовчев, който стреля направо в тялото на защитник. 4 минути по-късно Ласан получи на 3-4 метра пред наказателното поле. Топката е стреля, но слабо и бранител успя да блокира удара с тяло. Станислав Костов подаде за Пламен Телев на скорост в дясно в 10-та минута. Защитникът центъра в наказателното поле, но Виачка изчисти в корнер. Минута след това Селим Киркар стреля в прах свободен удар, но се подхлъзна на калния терен и топката мина над целта. В 18-та минута Станислав Костов напредна отдясно и подаде към Костадинов в наказателното поле. Той продължи за Мапуко. Конгоянецът стреля параболично, топката срещна на прешната гледа. В 22-та минута Киркар центъра от корнер в наказателното поле. Топката попадна в Елиаш, който засече гъз глава, но право в ръцете на Михайлов. 6 минути след това Селим Киркар центъра от прах свободен удар на метър от страничната линия в дясно, но след разбъркване в наказателното защитата се справи. Беройци отгледа резултата в 31-та минута, когато Джуман изведе Киркар през центъра в ляво в наказателното поле. Той центрира от малка гъл в малкия пенал, откъдето Станислав Костов бе точен за 0-1 в полза на Берой. В 34-та минута Мартин Димитров центра от прах свободен удар в наказателното поле. Бибишко засече с глава, но слабо и в ръцете на Макенджиев. 5 минути по-късно топката попадна в Мапуко, който владя на границата на наказателното поле и стреля с левия крак оттам, но клубото отново срещна гледата. Влади Зафилов навлезе в наказателното поле в 39-та минута и стреля по земя, но Михайлов бе на мястото си и спаси. В добавеното време на първата част след бърза атака за Берой, Ласан подаде с глава за Костов, който продължи за Мапуко. Той поел центъра на скоро, стигна до наказателното поле, където прати топката в мрежата за 0-2 в полза на зелените. След почивката Берой продължи с високото темпо и в 52-та минута резултата стана 0-3. Салим Киркар бе фаулиран на ъгъла на наказателното поле. Жулио Мапуко стреля директно от прехия свободен удар и реализира второто си попадение в срещата. В 56-та минута след бърза контратака за Салим Киркар от ляво той намери Костов по десния фланг. Нападателят навлезе в наказателното поле и стреля, но топката бе избита в Мапуко, който отново шутира от границата на наказателното поле, но вратарят улови. Георги Костадинов намери Димо Бакалов в 69-та минута, който направи нещо средно между удар и центриране, но топката отново срещна на прешната града. В 76-та минута Георги Костадинов намери Салим Киркар, който залъга бранител и стреля по диагонално и Мило Михайлов се намеси отлично и изби. Минута след това отново Киркар центра от корнер и Влади Зафилов засече с глава, но много неточно. 78-та минута Марио Близнаков стреля добре, но топката мина много далеч от целта. 2 минути по-късно Клис Гади стреля от наказателното поле, а след това удар опита е Бакалов. Клубото бе избит и попадна в Георги Костадинов, който от границата на малкото наказателно шутира, но Михайлов се намеси добре. Това бе всичко, Берой спечели с 0-3.